много сме щастливи да ви видим тук. Нашата кауза се породи в нашия класен ръководител миналата година, както се говореше и по-рано. Девизът на класа е вярно в доброто. Точно за това сме и тези детски дни, освен на нашите изпращане. Ние събрахме сумата от 600 лева, за да я дарим на вас и се надяваме малко или много да можем да помогнем с това. Заедно с нас и учениците от 3-ти клас, както разбрахме за цялата кауза по-рано. Където и да се намираме, ще продължаваме да вършим добро и силно се надяваме и следващите абитуриенти и другите випуски да последват нашия пример. Аз искам да изкажа нашата голяма благодарност и към малките, и към големите, към госпожите, които са организирали всичко това, за подкрепата, която оказвате към нашето семейство и към Дани. Да провеждаме все повече и повече рехабилитации и не само това, а че също заставате до него и мислите за него и за молите за него. Надявам се да ви показваме с нашето днес посещение, че нашата работа всъщност има резултат, въпреки че не сте го виждали до сега на живо. Той напредва, с което страшно много ни радва. Благодаря ви за подкрепата. Историята започна от дядо Коледа. Решихме да направим наистина един истински коледен подарък, в смисъл доброто поражда добро. И децата предложиха да съберем по-оригинален начин парички, не просто да си ги вземем от някого, а направиха собственоръчно своите коледни картички. Съчинихме текст, който приложиха към картичката и тези картички те ги продаваха на свои роднини, съсети, приятели, като си правиха и снимки по време на продаването. Повечето, разбирайки каква е каузата, даваха повече от сумата, която решихме да съберем, 5 лева на дете, събрахме 170 лева за една седмица. И решихме, че едно малко дете трябва да има шанс в живота, т.е. макар и капчица в морето, но да дадем тази сума за Дани. Свързахме се с майката, отец Петър дойде, който всъщност движи и тяхната кампания. Благослови децата, което за мен е още по-вълнуващо, защото това е времето, което се формират характери и ценностна система. Ние 12-я клас, зрелостниците от Димитър Талев, с класен ръководител госпожа Радка Лазарова, идваме директно от зрелостния ни изпит, който мина днес, за да можем да се срещнем с малкия боец и да му дарим сумичката, която нашия клас събра от 600 лева. Надяваме се тя малко или много да ни помогне, да му помогне, за да продължава с рехабилитациите и един ден дано да си е младо и красиво малко момче. Беше много симпатичен, много голям сладур, много ме зареди с енергия след матурата и се надявам да му се случват само хубави неща. Нито едно дете, нито едно. Готови бяха. Дори сега подготвихме още едни картички за продаване, но не искахме да правим двойна кампания и затова решихме кампанията да я продължим септември месец, когато дойдат в училище. Тогава отново да направим картички, отново по същия начин да съберем средства и отново за Дани да бъдат предвидени паричките. Дано, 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 до всяко добро същество застане поне още едно. Тогава, тогава предвиждам такъв живот, че само си викам дано.